радостни времена. И днес екипът на Вкусни времена е на път. Кулинарното ни пътешествие продължава по Искърското дефиле. Едно от най-красивите места в България. Ще се изкачим високо над лакатнишките скали и ще гостуваме в село Миланово. А там ще ни посрещнат с едни от най-традиционните си рецепти. Чорба с сушени сини сливи, бутеница с подквасено козе мляко, топеница с орехи, лютика с печени зелени домати, лютика с разварени чушки и прас. Останете с нас! Вкусни времена започва сега. Здравейте, много ми е приятно. Това място днес не е приказно. Как се нарича? Намираме се в местността Долна Ражища, на махала Ражища, село Миланово. Добре дошли тук при нас. Лакатнишките скали са носили името Осиковски камък. И до днес така се наричат от жителите на Миланово и жителите на Лакатник. А защо Осиковски? Защото старото име на село Миланово е Осиково. До 50-та година то се е казвало така. Екипът ни гостува в дома на Майя Котова, която ще ни въведе в кулинарните традиции на селото, но ще ни разкаже и за своя род и наследената от дядо й 100-годишна къща. Вече съм при Майя, която ще ми разкрие една изключително интересна рецепта за супа от сини сливи. Здравей, първо да кажа. Това е една много стара рецепта от нашето село. Тя е есенна чорба. Вече всичко е овряло. Много добре изглежда. Направо чудесно за мен изглежда. Пробвай. Много интересна супа. Сладко, солено, преплитат се вкусовете. Продължаваме с следващата рецепта, която също е много интересна от село Миланово. Това е козе мляко, вече подквасено, престояло 2 дни. След тези 2 дни варим киселото козе мляко. Ще го варим до тогава, докато се получи гъсто. Самата бутеница е за зимнина. Да видим какво сме сътворили с теб. Заповядай. Приказка. Намираме се в поредната махала на село Миланово. Това е махала Лак, една от 7-те махали. Отиваме в къщата на Диана и Величко Георгиеви, които ни очакват и са подготвили за теб специална изненада. Така ли? Надявам се изненадата да е кулинарна. Вероятно, сега ще видим. Хайде да проверим. В следващите минути на Вкусни времена домакините от Миланово ще покажат серия от местни рецепти, наричани тук лютики. Бъдете готови за истински кулинарни находки!